От началото на годината до края на април в Русенско са станали близо 500 катастрофи, от които 112 тежки. Немалък брой от инцидентите стават в града по натоварени улици и булеварди. Затова от гражданска организация настояват да се изградят повдигнати пешеходни пътеки на повече места, където това е възможно, за да се намали скоростта, която е основната причина за ПТП. Моето мнение е, че на всички по-натварени кръстовища, където има пешеходни пътеки, там където са ставали злополуки, по възможност трябва да бъдат изградени такива повдигнати пътеки и фотоволтаични знаци пред тези пътеки с мигащи светодиоди, защото те заострят вниманието на шофьорите, че предстои такава пътека и така, доколко съм разговарял с познати приятели, действително оказва някакъв ефект. Говорим с минимум средства как да постигнем добри резултати. За съжаление, безпокойството, което буди в нас като органи на реда, е това, че през последните няколко месеца рязко се увеличиха броя на водачите, които управляват след употреба на алкохол, както и тези, които управляват като неправоспособни, като не са единични случаите, когато са налице и двата фактора и едновременно нямат свидетелство за управление и са употребили алкохол. Според председателя на Червения кръст в Русе, доктор Руденко Йорданов, липсва анализ на последиците. Имаме от една страна, в първата група са предпоставките за ПТП и преките причини за ПТП. Там сме силни, можем да анализираме и можем да говорим, демонстрираха го. Но в частта анализ на последиците сме слаби. Ние не анализираме последиците, защото всичко е убити, леко ранени, тежко ранени и въпросът приключва. И инвалидизиране евентуално. Но на въпроса защо и можеше ли да бъдат по-малко, нямаме отговор. На 6 май в Русенско ще бъде проведена акция за използване на колани, детски столчета и защитни каски и ще се извършва проверка за правоспособност.